Темата за безопасността и здравето при работа придоби ново значение вследствие на пандемията от COVID-19. Европейската агенция за безопасност и здраве при работа публикува указания как да бъдат адаптирани работните места и да бъдат защитени работещите в ситуацията на коронавирус. Ще говорим и за начините, по които се промениха, труда и за новите форми като цяло на труд. Включваме Жасмина Сараиванова, експерт защита на работодателските интереси към Българската стопанска камара. Здравейте! Добро утро! Добро утро! Да започнем с съответните указания, които са публикувани от Европейската агенция за безопасност и здраве. Какво основно трябва да се знае и на какво трябва да се наблегне във връзка с осигуряването на условия на труд, както и за съответно какви трябва да бъдат мерките след пандемията и за връщането на работа? Както вие споменахте, двете теми, на които ще се спрем сега, от една страна безопасността и здравето при работа, а от друга страна новите форми на труд, може би първо трябва да започнем от това, че двете неща са тясно свързани. Новите форми на труд, макар и да бяха тема за разговор и в предходни години, предходни месеци, да стават все по-актуални, в момента пряко проистичат от новия прочит на безопасността и здравето при работа. Защото се налагат все повече форми, които са свързани с дистанционна работа, работа от платформа и други. Както казахте, Европейската агенция за безопасност и здраве при работа публикува указания, които могат да се ползват от работодателите в държавите членки. Разбира се, всяка една държава има своите специфики и тя има пълното основание да ги прилага и по някакъв начин да допълва към указанията, които имат препоръчителен характер. Най-важното, което може да се каже в случая е, че трябва и работодателите, и работещите действително да си дадат ясна сметка колко важно е да спазват тези указания и как безопасността при работа не е някаква абстракция, не е някаква тема, с която да се допълва основното трудово законодателство, а от първостепенно значение. От Стопанската камара си дадохме сметка за това нещо още в самото начало на кризата и в края на месец февруари публикувахме указания към нашите членове. На първо място, може би, трябва да има едно консултиране с службите по трудова медицина и набелязване на съвместни действия, които да бъдат прилагани в предприятията. Тоест, трябва да бъде изготвен един план за работата в отделните предприятия, след като се възобнови много по-пълноценно работния процес. На следващо място е необходимо да бъде направено актуализиране на оценката на риска. Защото на база тази актуализация вече ще се предприемат и последващи действия, които са свързани с адаптиране на работното място, на организацията на работа, което включва и продължителността на работното време, сменността при работа, въвеждането на нови раздвижени графици, по начини, по които да се минимизира предаването, евентуалното предаване на COVID-19. И всичко това следва да бъде направено преди възобновяване на работата и преди работниците да се върнат на работното място. Какъв според вас е ефективният план за завръщането на работещите към работното им място? Защото освен избягването на зараза, примерно предаване на зараза от коронавирус, много е важно и какви ще бъдат нагласите, защото някои хора вече втори месец работят от вкъщи, например. И за тях нагласата ще бъде много по-трудна. Много по-трудно е и поради тази причина трябва на първо място да се създаде и един добър психоклимат на работното място в екипите. Много е важно работещите да знаят, че има кой да им окаже психологическа помощ. Трябва да знаят, че работодателят е взел всички мерки, за да бъде до максимална степен обезопасено работното им място. И всякакви подобни тревога, стрес да бъдат приемани
спокойно от останалите в екипа и да бъде осъзнато това, че всеки един реагира по различен начин на подобна ситуация. Точно заради това е нужно и едно информиране на работещите за всички промени и провеждането на един извънреден насочен инструктаж, още преди да са се върнали към активната си работа. Тоест, те да знаят, че отиват на едно обезопасено място. Трябва ли това връщане към работното място да се случи на етапи? Това е една от точките в указанията и на Европейската агенция. Ако има възможност, разбира се, това надали ще бъде възможно на всички работни места, но ако има подобна възможност, е добре да има едно възобновяване на работата на етапи, за да могат и допълнително да бъдат извършени адаптации на работните места и работния процес. Вие казахте, че в инструкциите, които са публикувани от Европейската агенция, които тези инструкции са с препоръчителен характер, за всяка една страна спецификите са различни. Можем ли да кажем за България конкретно? Това го допълних, защото в крайна сметка ние имаме едно законодателство в областта на безопасността и здравето на работа, което съществува. То, разбира се, включва европейските изисквания, но за отделни производства, за отделни сектори има специфики. И по никакъв начин това, че в момента има едни общи указания, не означава да бъдат пренебрегнати и нормите, които съществуват от много години. Сега ви насочвам и към новите форми на труд, защото само до преди няколко месеца не сме си представили, че можем да изпаднем в такава ситуация и до такава степен да променим и начина си на живот, и начина на работа. Така е. Все повече започваме да обръщаме внимание на тези нови форми. Като тук ще посоча, че още в началото на 2019 година, много преди въобще някой да мисли, че ще има подобен тип криза, от Стопанската камара направихме предложения за цялостен нов прочит на Кодекса на труда и вътре изрично посочихме, че е необходимо да бъдат разгледани гъвкавите форми на труд. Това го споменавам по повод на необходимостта, когато и в бъдеще се приема законодателство, да не бъде гледано в момента това, което е най-наложащото. Много е важно да гледаме дългосрочно и да предвиждаме, че в света са възможни и подобни кризи, не всичко да протича гладко и така, както ние си го представяме. Тоест, традиционното трудово право така или иначе следва да бъде променено и да включи все по-смело тези нови форми. Ще спомена някои от тези нови форми на труд, които вече започнаха да имат важна роля в трудовия ни живот и все повече ще имат. Това е тъй наречената гиг икономика или това е работата чрез онлайн платформа. Тя дава възможност виртуално и без необходимост от физическа среща, което в момента е ключово, да се срещат предлагащите и търсещите работа. Не само в извънредни ситуации, като настоящата, но и когато всяко избягване на пряк физически контакт е търсено, но и тогава, когато нормализирането на обстановката бъде факт, също подобен тип структура ще дава възможност за спестяване на време и на ресурс. И тук само ще спомена, че БСК още в началото на месец март стартира една борса за електронна борса за взаимопомощ, където предприятия могат да посочват това, което те търсят, независимо дали става въпрос за работещи, за работна сила, за квалифицирани кадри или за някакъв тип ресурс. Имате така, че нещо на това като нещо ние сме поставили началото. Нещо като споделяне на служители.
служители ли като форма? Така ли да си представяме тази електронна форма? Споделянето на служители е друга форма. Това е нова форма на заетост, която също дава множество възможности, особено при недостиг на кадри. И тук има едно нещо, което би могло да бъде от полза на множество работодатели, че група работодатели могат да наемат координирано един работник. Друга форма е при прекъсваща работа работодателя да има възможност да сключи трудов договор, при който наетото лице да бъде с редовно работно, да не бъде с редовно работно време, а да бъде ангажирано при необходимост да извърши определена работа. И в подобни кризисни ситуации на настоящата, това създава една сигурност, че ако на работодателят е нужен определен квалифициран кадър, който да реши някакъв спешен проблем, това би могло да спаси и да запълни тази необходимост. И тук е важно, че подобна форма на труд може да се използва и в здравеопазването, и в образованието, което в момента е ключово. Друга форма е работата по портфолио, която също дава множество възможности за предоставяне на услуги от самостоятелно заети лица. Едно лице, което може да предоставя определен брой и тип услуги, може да ги предоставя за определен брой клиенти. Тук обаче вече идва един нов момент. Това е новото тълкуване на понятия, които разбираме по традиционен начин. Работодателят може да бъде клиент и клиента може да бъде работодател. Аз ще ви насоча и към бъдещи форми на труд. Можем ли да направим едни такива прогнози, как ще изглеждат тези форми след време? Бъдещи прогнози могат да бъдат направени след като вече по някакъв начин имаме практика. Видим коя от тези форми ще бъде най-устойчива, коя ще бъде най-предпочитана и от работещите, и от работодателите. Но така или иначе в цял свят и научната общност, и човешки ресурси в различните организации работят върху изчистването и изглаждането на всякакви подобни форми, които могат да бъдат предлагани. Така или иначе, това, което до вчера ни изглеждаше малко по-далечно, днес е съвсем реално и е предизвикателство. Смятате ли, че въпросът ще бъде не дали да използваме конкретна форма, а кога и как? По-скоро вече дори е как. Защото дори въпроса кога вече има своя отговор. Ние вече ги използваме. Да. Благодаря много за включването и за коментара по темата. Жасмина Сараиванова, експерт защита на работодателските интереси в Българската стопанска камара.